Москва не сразу строилась, словам Москва не верила, а верила любви. Снегами запорошена, листвою заворожена, найдет тепло прохожему, а деревцу земли. Александра, Александра, этот город наш с тобою, стали мы его судьбою. Ты вглядись в его лицо, чтобы ни было в начале, удалит он все печали. Путин и задкулисието. Съвременното руско самосъзнание е раздвоено. И в това няма нищо странно. След дълги години държавен атеизъм, катастрофален разпад на Червената империя и 20 години антируски демократичен погром, би било наивно да се очаква нещо друго. Националната проблематика е една от най-болезнените за съвременното руско съзнание, тежко травмирано от разпадането на многовековната руска империя и от дългогодишната либерално-демократична русофобия. Самият президент Путин дълги години беше подложен на ожесточена критика заради това, че, виждате ли, помагал на еврейският натиск в страната. Но политическите перипетии от последните години позволяват значително да се уточнят, дори да се каже да се преразгледат мненията по този въпрос. За целта трябва внимателно да се анализира сегашното путинско десетилетие, като избягваме идеологическите стереотипи, а се вгледаме в практическите резултати от него. Светото писание ни учи. По делата им ще ги познаете. Видимите промени в националната политика на Кремъл започнаха на 23 януари 2012 година с публикуването на предизборната статия на Путин по националния въпрос, в която той заяви: хората са шокирани от агресивния натиск срещу техните традиции, срещу обичайния начин на живот и сериозно се опасяват от загуба на национално-държавната си идентичност. Нишката, която съединява тъканта на нашата уникална цивилизация. Това са руският народ и руската култура. Именно тази нишка всякакви провокатори и нашите противници с всички сили ще се опитат да изтръгнат от Русия. Под фалшивите предлози за право на руснаците на самоопределение, за расова чистота, за необходимост да бъде завършено делото на 1991 година и окончателно да бъде разрушена империята, която потиска руския народ. В крайна сметка, да накарат хората със собствените си ръце да унищожат своята родина. Самоопределението на руският народ, това е полиетническа цивилизация, скрепена от руското културно ядро. И този свой избор руският народ е потвърждавал неведнъж и не с референдуми и допитвания, а с кръвта си, през цялата своя хилядолетна история. Именно за тази характерна особеност на руската държавност пише Иван Илин. Не да изкорени, не да потисне, не да пороби и задуши другите народи и религии, а да даде на всички дихание и велика родина. Всички да запази, да примири, на всички да им даде възможност да се молят, работят и най-добрите от всякъде да бъдат въвлечени в държавното и културното строителство. През лятото на 2012 година в Селигер президентът Путин внесе допълнителна яснота в позицията си по национално-религиозната проблематика. У нас по закон има 4 основни традиционни религии. Всички те са равни. Но разбира се, ние добре знаем, че православието е лидер. Това е ясно дори само по количеството православни хора в нашата страна. Православието е изиграло специална роля в историята на нашата държава. Искам всички да чуят това. Защо? Защото преди княз Владимир да покръсти Рус и след това да я обедини, не сме имали единна руска държава и руска нация. Имало древляни, поляни, всякакви други племена, но едва след покръстването започва да се формира единна руска нация и руски народ. Именно православието изиграва тази обединяваща роля. Така, според мен, президентът положи фундамента на нов държавен мироглед. Би го нарекал мироглед на умерен, внимателен руски национализъм, който замени предишната идеология на разюздана русофобия и либерална християнфобия. И накрая, на 19 септември 2013 година, в своята прочута валдайска реч, Путин даде вече разгърнатата характеристика на онзи мироглед, който той се опитва да положи в основата на държавната идеология на нова Русия. Имаше илюзия, че новата национална идеология, идеологията на развитието, ще се появи някак от само себе си.
Държавата, властта, интелектуалната и политическата класа фактически се самоустраниха от тази дейност. Практиката обаче показва, че новата национална идея не се ражда и не се развива по пазарните правила. Самоотстраняването на държавата на обществото не доведе до нищо полезно, също както и сляпото копиране на чуждия опит. Такива груби заимствания, опити отвън да бъде цивилизована Русия не бяха приети от нашия народ, защото стремежът към самостоятелност, към духовен, идеологически и външно-политически суверенитет е присъща черта на нашия национален характер. Светът става все по-суров. Понякога се потъпква не просто международното право, но даже елементарното приличие. Трябва да си силен във военно, технологично, икономическо отношение, но все пак главното, което ще определя успеха, това е качеството на хората на обществото. Качество интелектуално, духовно и морално. В края на краищата икономическия растеж и благосъстоянието и геополитическото влияние са резултати от състоянието на самото общество, от това доколко гражданите се чувстват като един народ, доколко са вкоренени в своята история, в ценностите и традициите, дали ги обединяват общи цели и отговорности. Днес Русия изпитва не само обективния натиск на глобализацията върху своята национална идентичност, но и последиците от националните катастрофи на 20 век, когато на два пъти преживяхме разпад на нашата държавност. В резултат ни бе нанесен съкрушителен удар по културния и духовния код на нацията, появи се разрив на традициите и единството на историята, деморализиране на обществото, появи се дефицит на взаимно доверие и отговорност. Именно тук са много от корените на острите проблеми, с които се сблъскваме. Необходимо е историческо творчество, синтез на най-добрия национален опит и идеи, осмислене на нашите културни, духовни и политически традиции от различни гледни точки, с разбирането, че това не е нещо застинало, дадено за винаги, а жив организъм. Проблемите на идеологията, на развитието непременно трябва да се обсъждат сред хора с различни възгледи, които се придържат към различни мнения по въпроса как да бъдат решавани. Ние виждаме, че много евроатлантически страни се отказват от своите корени, в това число и от християнските ценности, основата на западната цивилизация. Отричат се нравствените принципи и всяка традиционна идентичност – национална, културна, религиозна и даже полова. Провежда се политика, която изравнява многодетното семейство и еднополовото партньорство, вярата в Бога и вярата в сатаната. Ексцесиите на политкоректността стигат дори до там, че сериозно се обсъжда регистрацията на партии, които пропагандират педофилията. Хората в много европейски страни се срамуват и страхуват да говорят за своята религиозна принадлежност. Отменят се християнските празници или ги наричат с други имена, като срамежливо крият самата същина на тези празници, тяхната нравствена основа. И този модел се опитват да натрапят агресивно на всички, на целия свят. Убеден съм, че това е пряк път към деградация и примитивизъм, към дълбока демографска и нравствена криза. Русия, както казва философът Константин Леонтиев, винаги се е развивала като цветуща сложност, като държавна цивилизация, скрепена от руският народ, руският език и руската култура, руската православна църква и други традиционни религии на Русия. Именно от модела на държавата цивилизация проистичат особеностите на нашето държавно устройство. Но Путин има много и непримирими противници по този въпрос вътре в властовия елит. Русофобите, натрупани за 20 години демокрация в висшите ешелони на властта, не искат да предадат позициите си. Така, през 2012-2013 година все по-ясно се обрисува новият Путин. Националист и патриот. Задълго ли е това и дали е искрено? Можем ли да се доверим на такъв непривичен руски Путин? Нека като основа за размисъл вземем руско-еврейските отношения. Разделяй и владей. В началото на 2000-те години държавата в Русия беше твърде слаба, за да влезе в открита схватка с всесилните криминално-олигархични групировки. Путин имаше нужда от силен съюзник в своята борба против еврейският олигархат. При това съюзник, който би могъл да неутрализира световният крясък за антисемитизма на Кремъл, а този крясък щеше да е неизбежна последица от първия опит на руската държава да ограничи апетитите на наглите хазарски гешефтари и да пристъпи към възстановяване на разрушената от тях страна. И Путин намери такъв съюзник на най-неочакваното място. Сред радикалните еврейски талмудисти, хасидската секта Хабад Любавич.
С тяхна помощ той успя в кратки срокове да разцепи и унищожи единният фронт на еврейските олигарси от елцинския набор. Путин бързо и изгодно размени своята подкрепа за хасидите в тяхната борба за власт над руското еврейство срещу свободата на действие за самия себе си в своята борба срещу мафиотските главатари от епохата на дивата приватизация. За да разберем как успя, трябва първо да се освободим от някои утвърдили се митологеми на съвременното патриотично съзнание. Руските националисти традиционно са в плен на редица стереотипи, дори може да се каже общоприети митове. И това не винаги е лошо. Митологичното съзнание съвсем не означава неспособност за адекватна оценка на реалността. Дори напротив, понякога митологията на масовото съзнание значително облегчава правилното разбиране на съвременния свят. Но има и вредни митове, които затъмняват истинския смисъл на събитията. Един такъв мит е мнението, че световното задкулисие и нейното ядро, еврейските банкери и политици, са единна монолитна сила. Всъщност, на практика в световното еврейство има много вътрешни противоречия и остри конфликти. Конфликти както политически, така и религиозни, защото юдаизмът е религия, в която извън Моисеевото законодателство липсва догматика в обичайното разбиране на тази дума, т.е. задължителни за всеки юдей религиозни истини, които не подлежат на съмнение. Сектантите хасиди са незначително малцинство в съвременния юдаизъм, не повече от 3-5% от вярващите евреи, но в същото време може би най-богатата и влиятелна част на международното еврейство. Напоследък те все по-явно претендират за ролята на духовни и политически лидери на целия еврейски народ. Ала до началото на 21 век Русия оставаше извън зоната на тяхното влияние, независимо, че хасидизмът се е зародил именно на територията на Руската империя. В демократична Русия от края на 20 век най-влиятелната еврейска организация беше Руският еврейски конгрес, начело с Владимир Гусински и подкрепещата го религиозна структура Конгрес на еврейските религиозни организации и общини на Русия, Херор, начело с главният равин Шаевич. Покръстеният Березовски се държеше на страна от религиозните си сънародници и разчиташе не толкова на еврейските организации, колкото на обширните си връзки с западните специални служби. Путин не можеше да разчита на победа, ако не успееше да сломи тяхното могъщество. Но пък и не можеше едновременно да се бори с всичките си врагове. Затова той започна да отстранява противниците си един по един, като разкъсваше единният им фронт и го унищожаваше на части. Най-напред беше неутрализиран Березовски, най-влиятелният представител на секуларизираното нерелигиозно еврейство. Съответно, правоверните евреи се отнесоха към това доста равнодушно. Равинът Чаевич с нескрита обида говореше за такива предатели на Талмуда. Като покръстен евреен и личен враг на Гусински, Березовски не можеше да разчита на консолидираната подкрепа на руското еврейство, още по-малко пък на световното задкулисие. Затова и стана първата мишена на Кремъл. Някогашният всемогъщ сив кардинал разбираше това, ето защо предпочете да се няма работа с Путин и бързичко офейка в Англия под крилото на същите онези специални служби, на които така или иначе отдавна и активно сътрудничеше. Много по-сложно беше с Гусински. Освен, че бе един от най-богатите олигарси и медиен магдат с колосално влияние в средствата за масова информация, но в онзи момент Гусински беше международно признат лидер на световното еврейство, ръководител на Руският еврейски конгрес, член на президиума на Световния еврейски конгрес. Изглеждаше невъзможно такава фигура да бъде победена, без да се влезе в открит конфликт със световното задкулисие. Именно в този момент на сцената се появиха съюзниците на Путин – хасидите, в лицето на своя представител – равина Берл Лазар. На 22 юли 2002 година вестник Газета написа: в Русия има двама главни равини и конфликтът между тях не стихва. Адолф Шаевич е глава на традиционното и най-масово направление в юдаизма. Но президентът е по-благосклонен към главата на хасидската общност – равина Берл Лазар. В интервюто си за вестник Газета равин Шаевич беше откровен както никога до тогава. Хасидите желаят аз да се махна, а пък ако на всичко отгоре и умра, съвсем ще останат доволни. Те искат да командват всички и да бъдат единствените господари. Но това го няма в нито една страна в света. Никъде никой не ги признава. До никакви върхове не ги допускат. Те са, грубо казано, секта. Можеше да си поделим сферите на влияние и да работим. Но при тях става дума не за работа, а за генералски пагон и бял кон.
Аз изпитах огромно разочарование, след като се запознах отблизо с новодошлите равини, с хасидите, с техните начини на действие. Те искат всичко да продадат, да разрушат и да предадат. Но в името на какво? За да се нарече някой си главен равин на Русия. Те ядат само кашерна храна, спазват съботата, пускат си бърди и ходят с блеснали очи. И всичко това демонстративно, та всички да ги видят. А когато не ги виждат, постъпват така, че веднага става ясно. Тези хора нямат боязън от Бога. На въпроса на журналиста, защо Путин ви отстрани от президентския религиозен съвет и назначи на ваше място Берл Лазар, Равин Шаевич с нескрита обида отговаря. Това е политика. Зад Берл Лазар стои могъщо финансово подсигуряване. Той няма проблем с парите, за разлика от нас. Кажи ми, кой ти е приятел? Източникът на финансиране на руските хасиди до голяма степен се изяснява от изказването на Давид Ротшилд, влиятелен член на прочутото банкерско семейство мултимилиардери, което е главната ударна сила на световното задкулисие и световният еврейски капитал. Този достопочтен представител на висшата каста на юдейските жреци на Златния телец се изказва така за Берл Лазар. За пръв път се видях с равин Берл Лазар в Давос, Швейцария, а когато пристигнах в Русия, една от първите ми работи беше да се запозная по-отблизо с него. Това познанство прерасна в близко и доверително приятелство. Заедно с него започнахме доста инициативи. Много се надявам, че нашето приятелство ще има продължение и за в бъдеще. Виж ти, какво било? Приятел на самият Ротшилд. Все пак, съгласете се, такъв човек не се среща под път и над път. В този контекст става ясен изборът на Лазар за главен еврейски съюзник на Кремъл. Да получиш в лицето на хасидския равин канал за неформално общуване с финансови акули, в сравнение с които всички руски олигарси взети заедно са бедни като църковни мишки, за такъв късмет може само да се мечтае. И Путин използва тази възможност, както се казва, по пълна програма. Напразно Шаевич се оплаква. Защо никому не е интересно да разбере как така Берл Лазар стана главен равин на Русия в същия ден, когато арестуваха Гусински? Кажете ми, защо трябваше да се дава руско гражданство в невероятен ускорен срок, само за 2 седмици на човек, който дори зле говори руски? Там имаше конференция, в дневния ред не се предвиждаше никакъв избор на никакъв главен равин. Но някой пристигна от Кремъл, извикаха Берл Лазар и след 10 минути обявиха, че сега ще се проведе избор за главен равин на Русия. И ето, че 20 равини, 18 от които дори не бяха граждани на Русия, го избраха. И това също не очуди никого. Изборът беше направен в 14 часа, а в 18 часа арестуваха Гусински. При това Шаевич дори не крие. Причината за конфликта му с Берл Лазар е в това, че Гусински сам претендирал да консолидира руските евреи под свое собствено ръководство, като при това се опира на подкрепата на световното еврейско задкулисие. Гусински отиде в Америка и Англия, видя как там е устроена еврейската взаимопомощ, върна се и каза: "Край, създаваме Руски еврейски конгрес." На мен ми харесваше неговият подход. Той събираше хора и им казваше: "Момчета, знам, че имаме противоречия в бизнеса, но нека оставим разногласията отвън, защото пред нас е дело, което ни обединява, да помогнем на руската еврейска общност. Можем ли?" И мнозина се съгласиха, започнаха да работят. Едно е ясно, в тази ситуация всяко бавене е означавало за Кремъл сигурна смърт. Още малко и мандатът за надзирател на Русия, който световното задкулисие се канеше да издаде на Гусински, щеше да го направи недосегаем за техническия президент Путин. Но в решителният момент на схватката Кремъл направи неочаквана спецоперация. Светкавично издигна на поста главен равин на Русия Берл Лазар в замяна на неговата безусловна политическа лоялност към политиката на Путин за прочистването на Русия от непокорните олигарси на елцинския набор. А срещу едно протеже на Ротшилд, даже 10 на Гусински нямаха никакви шансове. Специално за Берл Лазар беше създадена нова организация – Федерация на еврейските общности в Русия, която стана главен посредник в отношенията на евреите с Кремъл и неговия лобист Лазар по някои международни въпроси. А новият главен равин не остави никакво съмнение, че ще е напълно верен на стопанина на Кремъл. Така, например, скоро след избора си Берл Лазар написа писмо до президента на Съединените американски щати Барак Обама, което го молеше да отмени прословутата поправка Джексън-Веник. Тя е приета още през 1974 година като отговор на съветската политика на държавен антисемитизъм.
Лазар аргументира молбата си последния начин. Рязко намаля броят на проявите на антисемитизъм. Затова, господин президент, ви моля в светлината на действията на добра воля на президента Путин спрямо еврейската общност в Русия да поставите Русия в списъка на страните, които имат статус на нормални търговски взаимоотношения с Съединените американски щати. Но заедно с очевидните изгоди, съюзът с такъв одиозен християнофоб като Берл Лазар донесе на Путин немалко вътрешно-политически трудности и усложнения. Те бяха резултат от откровенно екстремистските русофобски и християнофобски възгледи на Лазар, които той и не мислеше да крие. Толерантният равин Шаевич казваше примирително: "С мнозина пастири от Руската православна църква аз съм приятел вече от много години. Човек може до безкрай да спори и доказва правотата си. Но ние се споразумяхме да не засягаме религиозните концепции. Аз уважавам тяхната вяра, те моята и това е всичко." Но позицията на Лазар по този въпрос явно се доближаваше до алинеята – разпалване на религиозна омраза. Той гръмогласно заявяваше: християните не само трябва дълбоко и искрено да се разкаят за всичкото зло, което са причинили на евреите в течение на 2000 години, но трябва и да се внесе ново разбиране за отношението на християните към евреите в самото вероучение на християнските църкви. Тези дела трябва да бъдат съразмерими с цялата вина на християните. Сред такива полезни дела би била, например, забраната за християните да разпространяват каквато и да било антисемитска литература, защото и досега към евреите се отнасят като към слуги на Антихриста. Също в ежедневните църковни служби на християните трябва да бъде въведена покайна молитва в памет на невинните жертви на еврейският народ, почитане на светите места на юдаизма и така нататък. За да неутрализира очевидните антируски прекалености в тази сфера, на Путин му се наложи да хвърли немалко усилия за подобряване на отношенията с свещеноначалието на Руската православна църква. Мисля, че тук преломен момент стана личното му участие в процеса за възстановяване на Московската патриаршия и задграничната част на Руската православна църква. Но това е друга тема. За сега трябва само да отбележим, че като си осигури подкрепата на хасидите, Путин се умя да спечели първия и най-тежък рунд в борбата за реалната власт в постсъветската Русия. Нефтената криза на Ходорковски. За разлика от борбата на демократичната общественост против така наречения руски фашизъм, борбата на Путин против елцинските олигарси поначало беше доста мека. Той даде възможност и на кръстника на Кремъл, Березовски, и на глезеника на еврейската приватизация Гусински да изнесат по-голямата част от капиталите си в чужбина, като живеят там безгрижно и подсигурено. Но с Ходорковски случаят е по-различен. Неговата бързо разрастваща се нефтена компания ЮКОС, най-голямата в Русия, стана за този богат евреин не само и не толкова средство за лично забогатяване, колкото инструмент за политическо влияние и нещо повече – инструмент за политически заговор с цел сериозно отслабване, а сетне и пълно отстраняване на Путин от политическата арена. При това плановете на Ходорковски съвсем не бяха шега. Той беше личен приятел с вице-президента на Съединените американски щати Ричард Чейни, представяше интересите на американския нефтен гигант Холи Бъртън, с който ЮКОС възнамеряваше да се слее в единна свръхнационална суперкорпорация. Остротата на така създадената през 2003 година ситуация най-добре описана в статия на влиятелния по това време еврейски политолог Станислав Белковски под красноречивото заглавие: "Самотата на Путин, президентът на Русия изчезва в политическото небитие". В нея Белковски пише: "В началото на 2003 година олигарсите изпратиха ясен сигнал. Те имат намерение да променят държавното устройство на Русия и лично да вземат властта, като се избавят от излишния посредник в лицето на всенародно избираем президент на страната. Предполагаемият кръг на участниците в проекта за създаване на нова държава на територията на сегашна Русия е доста тесен. Роман Абрамович, Олег Дерипаска, Михаил Фридман, Михаил Ходорковски. Тези хора днес контролират около 40% от руската икономика. Своите капитали те бяха придобили с активната подкрепа на Путин в периода, когато той вербуваше привърженици в борбата си против олигарсите от първата вълна. Именно получените тогава привилегии и преференции им позволиха да вземат под контрол почти половината икономика на Русия. Сега на Путин му предстоеше да се сблъска с нова олигархична фронда, която самият той отгледа. И тази поредна еврейска фронда се състоеше от хора, които съвсем наскоро му бяха помогнали да победи общите врагове и конкуренти. Но в политиката приятели няма.
и бившите съюзници бързо се превърнаха в непримирими врагове. Олигарсите се готвиха след взимането на властта да решат три главни задачи. Белковски ги формулира така. Първо, да се извърши финална монополизация на икономиката и в резултат под контрола на тези 4 физически лица да се окаже вече не 40, а 65-70% от индустриалния потенциал на страната. 2. Напълно да се узаконят собствеността и капиталите, в това число изнесените от Русия. 3. Да се ликвидира единната политическа институция, която е в състояние да постави под въпрос олигархичното влияние, президентската власт. При това открит оставаше въпроса кой ще е новият лидер на страната. Кой ще оглави новата руска власт след отстраняването на Путин? Кой ще има смелост да предизвика Кремъл? Нали двамата предишни негови опоненти, всемогъщият сив кардинал от елцинската епоха Березовски и протежето на Световния еврейски конгрес Гусински, вече си платиха за подобни опити. Това е 40-годишният Михаил Ходорковски. През последната половин година той се превърна от невидим олигарх в открит политик. Нивото на претенциите на Ходорковски е заявено категорично. Именно аналитичните отдели на ЮКОС през 2001-2002 година разработиха доктрината за преход към парламентарна република с министър-председател Ходорковски. В рискованата игра по преустройството на Русия той съвсем очевидно предизвика огъня върху себе си. Основните положения на антипутиновата доктрина Ходорковски бяха съвсем простички. Белковски ги формулира така. Държавната дума, която ще бъде сформирана след изборите през 2003 година, трябва да бъде изцяло под контрол. Впрочем, това не е трудно. Всички основни политически играчи днес се финансират с парите на олигарсите. Бъдещият парламент още през 2004 година ще одобри поправки в Конституцията, които трансформират държавния строй. В периода 1991-2002 година избраният непосредствено от народа и разполагащ с широки пълномощия държавен глава беше нужен като гарант за закритата приватизация като фигура и сила, способна да поеме цялата политико-социална отговорност за процеса и резултатите от безпрецедентното преразпределение на богатствата на рухналия Съветски съюз. Днес тази мисия е изпълнена и президентската власт с нейните огромни формални пълномощия се превръща в заплаха за олигарсите. Ами ако внезапно на стопанина на Кремъл му хрумне да ревизира подялбата на страната? Ами ако той изведнъж акумулира огромната скрита енергия на националния социален протест? Да, именно това е нощният кошмар на крадливите господари на демократична Русия. Възможността да изригне навън колосалната енергия на руският протест, превърнала се в главна сила на възродената руска държава, начело с истински, небутафорен национален лидер, волеви, решителен и смел. Че то така, пази Боже, човек може да загуби не само ограбените милиарди. Тогава вече никой няма да мисли как да не губи пари, а как да не загуби живота си. Прекалено страшна кървава следа е оставил еврейският екстремизъм през последните 100 години върху руската земя. Рокфелерите против Ротшилдите, чий чедър е по-плътен. Според Белковски, олигарсите в никакъв случай не могат да допуснат такъв развой на събитията. Той пределно ясно описва бъдещето, което чака страната под управлението на всевластната еврейска клептократия. Без да се притеснява, назовава и главните ръководители на бъдещето преразпределение на собствеността и външните поръчители на подготвения държавен преврат. Като малко изпреварим събитията, ще кажем, че именно този фактор, неправилният избор на Ходорковски от задкулисните му покровители, в края на краищата предопредели и неговата печална съдба. Но каква е идеологията на бъдещия преврат? Никаква идеология няма. Единствено важен в олигархичната система е така наречения прагматизъм, т.е. в превод от руски олигархичен език на нормален човешки, просто нагъл цинизъм. Но в такъв случай как да бъде осигурен мирният характер на олигархичната революция? Нали такава с позволение идеология на новата власт може да предизвика широк обществен протест? Ами ако Кремъл намери сили да се съпротивлява? Кой, грубо казано, ще разпери чадър над заговорниците и ще ги застрахова против възможно противодействие от страна на Путин? Кой ще осигури благоприятен отклик на световното обществено мнение? Ако новата власт приложи твърди мерки за потушаване на уличните протести, както беше след черния октомври през 1993 година. Гарант на операцията може да бъде само една единствена държава – Съединените американски щати. Печалбата на Америка е повече от очевидна. Първо, превратът гарантира пълното превръщане на Русия в сателит на Вашингтон.
Второ, още в следващите години най-големите суровинни, асетни и инфраструктурни компании на Русия ще станат собственост на корпорации от англосаксонския свят. Ето, това е. Ключовата дума е произнесена. Собственост на англосаксонския свят и на никой друг. Трябваше да станат с посредничеството на евреи на Ходорковски всички безстопанствени след разпадането на Съветския съюз богатства на демократична Русия. Белковски тогава предупреждава. Сделката на ТНК с British Petroleum е само първата. Очевидно след нея ще последва продажбата на ЮКОС. На това отгоре е известен вече и потенциалният купувач – Холи Бъртън, компанията на вице-президента на Съединените американски щати Ричард Чейни, корпоративното въплъщение на личните интереси на американския елит, а по-нататък и енергетиката и телекомуникациите и вероятно военно-промишленият комплекс. Обаче такъв развой на събитията устройваше далеч не всички. Превръщането на Русия в покорен американски васал автоматично превръщаше самите Съединени щати в безспорен световен хегемон за много десетилетия напред. Но по същото време, началото на 21 век, глобалният курс на американската политика започна осезателно да се променя. В рамките на новата концепция на Вашингтон по запазване на световната хегемония, американският политически елит, по-точно неговата бяла англосаксонска част, условно казано, представителите на клана Рокфелер, започна активно да търси пътища към дълготраен съюз с радикалния ислям. Арабската пролет от 2011 година, свалянето на светските авторитарни режими от Магреба и трансформацията на мюсюлманския свят в територия на управляем хаос под контрола на Съединените щати бяха замислени още тогава. В рамките на тази нова стратегия на Вашингтон, Израел вече престана да бъде главен и незаменим съюзник на Америка в Близкия изток, а и цялата глобална мрежа на световното еврейско задкулисие в случай на реализация на имперските планове на белия англосаксонски елит на Съединените щати щеше да бъде заплашена. Тези опасения на световното задкулисие най-подробно бяха изразени от човек с многозначителната фамилия – Сатановски, бивши ръководител на Руския еврейски конгрес, а сега президент на Института за Близкия изток. В интервю за списание Експерт той каза: както показва опитът, евреите биват продавани евтино и с много кръв от тяхната страна. В края на 30-те години ги продадоха на фашистите, сега ще ги продадат и на ислямистите. В Съединените щати и Европа вярват, че без Израел в Близкия изток всичко ще е кротко и с ислямистите ще бъде сключен мир. Точно по този начин преди време вярвали в същото, ако предадат на Хитлер Чехословакия. Обаче до вчера върху ситуацията все още влияеха някакви светски арабски режими от типа на Мубарак, заинтересовани от контакти с Израел в сферата на сигурността. До днес вече не съществува никаква система за сдържане и противовес в арабския свят и затова радикалният ислям побеждава практически по всички фронтове. Не е чудно, че такова решително преформатиране от страна на американците на цялото световно геополитическо пространство предизвика сериозни спорове в задкулисните световни центрове. Въобще, противопоставянето и взаимодействието на двата гиганта на световното задкулисие, на двата конкурентни клана на световното правителство Ротшилд и Рокфелер, отдавна е обща тема в анализите на повечето конспиролози. Но дори без да затъваме в конспирологични подробности, то сериозните противоречия между световната банкова общност, условните Ротшилди, и световните лидери в производството, условните Рокфелери, са очевидни и имат съвсем обективни основания. В рамките на тези противоречия, рязкото увеличаване на силата на Рокфелерите в лицето на белия елит на Съединените щати, което щеше да е неизбежна последица от държавния преврат в Русия и превръщането й в покорен сателит на Вашингтон, в онзи исторически момент беше крайно неизгодно за Ротшилдите. Те си имаха свои виждания не само за бъдещето на Кремъл, но и, което в случая е много по-важно, свои възгледи за американската политика през 21 век. И Кремъл в лицето на Путин се умя блестящо да използва тези противоречия. На Ходорковски не му помогнаха нито еврейският произход, нито богатството, нито тесните приятелски отношения с вице-президента на Съединените щати. Чадърът на Путин под формата на Берл Лазар с неговите приятелски отношения в клана Ротшилд се оказа по-плътен от американския чадър над Ходорковски в клана Рокфелер. Тогава в Лондон Берл Лазар каза: аз познавам Ходорковски, нашите отношения са добри, но той ни потърси за помощ твърде късно, 2 дни преди ареста. Ние просто не успяхме да му помогнем. Евреите трябва да търсят несправедливост в живота, да бъдат съобразителни.
Ходорковски беше погубен от собствената си самонадеяност, че всичко му е позволено. Той започна да финансира опозицията срещу президента Путин и си плати. И край. Въпросът беше приключен. Ходорковски отиде в затвора, а Путин направи още една крачка по пътя към пълна политическа самостоятелност и засилване на разцеплението в световното задкулисие. Цената. Как Кремъл плати на Берл Лазар за тази категорична подкрепа? На 19 май 2004 година Владимир Путин поздрави Лазар с неговата 40-та годишнина, заявявайки: като авторитетен духовен лидер и обществен деец, вие внасяте значителен принос в развитието на религиозния и културен живот на еврейската общност в Русия, в реализацията на просветни и образователни програми. Вашата дейност служи за укрепване на междуконфесионалния диалог, на гражданския мир и съгласие в страната. На 25 юни 2004 година президентът лично връчи на Берл Лазар ордена Дружба между народите за заслуги в развитието на културата. През декември 2004 година на Берл Лазар беше връчен орденът Минин и Пожарски за голям личен принос в укрепването на руската държава, за единението на нациите и възраждане на духовната сила на Отечеството. През 2005 година Берл Лазар беше награден с ордена Петър Велики първа степен за развитие на междунационалните връзки и междуконфесионалните отношения, за огромен принос в духовното възраждане на еврейската общност в Русия и в укрепването на руската държава. Този орден, както заявиха тогава за Интерфакс от прес-службата на Берл Лазар, се връчва за самоотвержена постъпка, мъжество, храброст и героизъм при изпълнение на воински, служебен и граждански дълг. През 2004 година медиите съобщиха за 6 официални срещи на Берл Лазар с президента Путин. През 2005 година тези срещи бяха 7. В състава на руската делегация Берл Лазар придружаваше президента при посещението му в Израел и концлагера Освенцим. Такова трогателно внимание ни остана без отговор. На 27 февруари 2008 година пред свои съмишленици в Англия Берл Лазар каза: преди малко повече от 50 години в Ленинград се родило момче, което имало за съседи еврейско семейство. Момчето било приветливо, посрещано в това семейство и от млада възраст започнало да изпитва уважение към еврейския свят. Там го хранили с еврейска храна, то виждало как главата на семейството чете еврейски книги, там оценило по достоинство уважителното отношение на членовете на еврейското семейство един към друг. Това момче се казвало Владимир Путин. Нито един ръководител на Русия и Съветския съюз не е направил толкова много за евреите, както Владимир Путин. Във всички отношения. Безпрецедентно. Сега в Русия много кметове на градове и ръководители на области и министри са евреи. Това стана норма. След няколко срещи с Путин, министър-председателят на Израел Ариел Шарон в доверителни разговори с мен неведнъж подчертаваше, че нашият най-голям приятел на евреите и Израел се намира в Кремъл. Сега вече всеки зрител може да реши сам за себе си. Дали си струваше Русия да бъде спасена от олигархичен преврат с неизбежен резултат, унищожаването на нейния държавен суверенитет, разделянето и на части и поетапното присъединяване на тези части към глобалната американска империя? Дали си струваше в името на това спасение да се реализира толкова тесен съюз между Кремъл и русофоба Берл Лазар? Тук всеки трябва да прецени самостоятелно. Разбира се, може да се настоява, че в резултат на този съюз Путин е станал марионетка на един равин талмудист, както и безволен подгласник на християнофобите хасиди. Но със същия успех може да се предположи обратното, че в този случай господарите на световното задкулисие просто са били грамотно прецакани. Колкото до Берл Лазар, оказал се изкушен от ласкаяне и похвали, Кремъл без много да му мисли го купи срещу 2-3 дрънкулки, ордени и срещу възможността да пътува по цял свят и да разказва колко е близък с президента на Русия и как неговите усилия са осигурили невиждано процъфтяване на руското еврейство. Тълкуванията може да бъдат различни, но практическият резултат е ясен. Еврейските олигарси в Русия силно уредяха. Макар че Путин, както обикновено, се отнесе доста снисходително към победените заговорници. Пострадаха само Ходорковски и неговият екип. Нещо повече. Когато държавата реши да изкупи нефтената компания на Абрамович, му плати цели 13 милиарда долара. Последният и най-устойчив олигарх се оказа Михаил Фридман. Това е напълно обяснимо. Още в началото на 2000-те години той успя да слее своята нефтена империя ТНК с английския гигант British Petroleum. И по този начин новата корпорация ТНК BP стана практически неуязвима за Кремъл.
но и той беше принуден да я продаде на държавната Роснефт, т.е. на същия този Кремъл, от когото се надяваше да намери закрила при англичаните. На 26 юли 2012 година британското списание Foreign Policy озаглави статията си, посветена на Фридман, твърде красноречиво: последният свободен олигарх. Там пише: руският нефтен магнат Михаил Фридман си мислеше, че може безнаказано да разсърди Путин, но се оказа, че сериозно се е заблудил. Роснефт направи заявка да купи частта на British Petroleum в корпорацията ТНК BP. За онези хора, които владеят деловият руски език, всичко стана ясно. Щом компанията е свързана с Путин, заявка значи купуване. Заявката на Роснефт означаваше само едно – Game Over. Играта приключи. Вероятно Роснефт ще погълне частта на Фридман, а самия него въобще ще го изхвърлят от нефтения сектор. Ограничавайки дейността на Фридман, Путин очевидно ще закрие епохата на класическите постсъветски олигарси. Именно това и се случи през 2013 година. Краят на революцията. Зрителите от по-възрастното поколение вероятно помнят популярната песен от съветската епоха, която гръмогласно провъзгласяваше главният лозунг на троцкизма, ключовия лозунг на еврейската революция в Русия. Революцията има начало, революцията няма край. Но този път хазарските революционери изглежда се излъгаха. На 18 юни 2012 година това открито призна Леонид Радзиховски, известен еврейски журналист, автор на статиите «Еврейското щастие» и «Еврейската революция», които бяха своеобразни манифести на либералното еврейство от постсъветската епоха. В блога си в сайта на радио Екото на Москва Радзиховски публикува бележка под заглавие «Ненужни тези си», в която констатира, че протестното движение на блатната опозиция от края на 2012 година е заглъхнало. Антипутиновата революция се е провалила и либералите в Русия практически нямат никакви надежди да възстановят своята предишна политическа хегемония. За половин година движението стигна до своя логичен край. Това се оказа фалш старт. Поради обективният баланс на социалните сили, поради личните таланти на лидерите, всичко се сведе до булеварден празник на непослушните. Путин е избран до 2018 година, а думата до 2016. Няма никакви законни начини да бъдат свалени дори ден преди тези срокове. За незаконни, революционни начини няма никакви сили. Нито морални, нито физически. Това е суровата истина на живота. През 2003 година, в навечерието на неуспешния олигархичен преврат, евреянът Белковски в статията си «Самотата на Путин» написа, че какво толкова Путин? Той практически няма на кого да разчита. Останал е в пълна самота, за която сам си е виновен. Той е самотен. Както е самотна и поверената му жалка държава, захвърлена от историята върху обгорените пространства на империята. Както е самотен и народът на тази запустяла огромна страна. Днес, 10 години по-късно, можем с пълно основание да кажем: тези прогнози не се сбъднаха. Върху обгореното пространство на империята се намериха сили, които успяха да спрат неумолимото, както изглеждаше, настъпление на европейския либерален фашизъм. Самотният Путин победи всички. И великият народ на тази огромна запустяла страна получи реална възможност да си върне своята Русия, да откъсне от себе си демократичните кръвопийци и върколаци, които плътно се бяха впили в руското тяло. Надеждите на Запада вечно да процъфтява за сметка на ресурсите на Русия изчезнаха вероятно завинаги. Западните страни, докарани от световното задкулисие в задънена улица, изпаднаха в дълбока и перманентна криза. Преди 14 години, на 7 май 2000 година, при встъпването си в длъжността президент на Руската федерация, Путин каза: «Аз разбирам, че поемам огромна отговорност. Зная, че в Русия държавният глава винаги е бил и ще бъде човекът, отговорен за всичко, което се случва в страната. Това наистина е така». В продължение на 14 години Путин беше критикуван от всички за всичко. Именно за това днес елементарната порядъчност изисква да признаем очевидното. Постсъветската епоха с унизителната зависимост на Москва от световното задкулисие и Вашингтон, с животинската либерална русофобия, издигната до държавна идеология, с всевластието на еврейските олигарси в икономиката и политиката, приключи. И това е несъмнена заслуга на Владимир Путин. Слава Россия! Ура!